Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си въведете системни настройки за акаунта, които да се използват за вашите бъдещи продукти, които ще добавяте в WebSeller Guru. Отивате на вашия потребител, Settings и след това на System Settings. Както виждате, тук имате формулата, която се използва от системата. Може да въведете стойности, които желаете, които ще бъдат използвани за автоматично попълване за всеки ваш нов листинг. Съответно, ако слагате еднакви такива, или част от тях може вече да са попълнени, за да променяте само профита. Съответно, залагате си ги, ако искате да имате доставка, така, дали да получавате или да не получавате писма от системата. След това кликате Save и вашите настройки по подразбиране са запаметени. Вече за всеки нов листинг ще имате зададени тези настройки.